5 причини, заради които не можеш да отслабнеш. Храната, която доскоро на тебе ти е доставала удоволствие, ти решаваш да я махнеш изцяло от менюто си и започваш да се храниш с една типично бодибилдърска диета. Колко време мислиш, че ще изкараш по този начин? Седмица и половина максимум. Колкото по-трудно и гадно си го правиш, толкова е по-голям шанса да се откажеш при най-малката трудност. Нека примерно кажем, че пиеш по 2 литра кола на ден. Калориите само единствено в тази кола са 840. Това ти е преспокойно едно хранене. Това си нямам ни най-малка представа откъде дойде тази простотия, че ако пиеш вода с лимон, ще отслабнеш. Да, може би ако караш само на вода с лимон, и да, ще отслабнеш. Ти започваш да игнорираш цялата седмица, в която ти си се трудил, само защото ти в един ден от седмицата си решил малко да си надвишиш калориите. Това, че един ден си прекалил, не е извинение да захвърлиш останалите 6 дни, в които ти си се трудил. Казваш си, че започваш от понеделник. Знаеш, че като го отлагаш за понеделник, никога няма да се случи.